Здравейте, красанчета, аз съм Криско и това, както виждате, е Keep Talking and Nobody Explodes. Тук с мене Марти. И днес ще минем трето ниво, което би трябвало да е Double Your Money Start. Скрин са... Да, той ще чете. Аз ще пия етър. Добре. Аре, Че... Така. Обувам. Обувка. Ле, това има всичко, бе. А има жици. Първо почвам жиците. Чакай да отидем на жиците. Той, казвай. Пет. Така, къв цвят? Жълто, бяло, синьо, бяло, черно. Добре. Последната е черна, нали? Да. Ако последната жица е черна и ако последното число от серийния номер е нечетно, отрежете четвъртата. Не четно. Добре. В противен случай... Колко жици имаш? А колко червени жици имаш? 0. В противен случай, ако няма черни така, в противен случай отрежете първата жица. Окей. След това... Добре, сега имаме символи. Чакай, имаме още жици. Отзад. И... 4. Казвай. Има повече от една... Колко червени има? 0. Добре. В един случай, ако последната жица жълта ли е? Не, няма ми жълто тук. В един случай, ако има точно една... И колко сини жици имаш? 2. Колко жълти имаш? 0. Да, верно. Отрежи втората жица. Добре, сега имаме символи. Казвай. Тризъбец. Тризъбец. Отдясно имам като бастун с полукръг. Сеш ли се? Да. Под тризъбеца имам с точка. Да. И до съто с точка имам звездичка. Добре, значи отцветена звездичка, нали? Да. Черна. Добре, първо е тризъбец. Тризъбеца, ти като ми казва цветена и аз без да искам да ти нахаря. Тризъбец. След това е съто. С. Бастуния и звездата. Бастун, звезда, пак символи. Тризъбец. Казвай. Да. До него Б, българско Б. Да. Под тризъбец е руското Йо. Като Да. обърнато е с точки. И до Йото е едно пъзълче. Пъзълче. Така, първо е Бъто. Първо е Бъто. Йото, пъзълчето и тризъбец. Пъзъл, тризъбец. Сега имаме бутони. Какви бутони? Единия син, първо синия. Ама... Кои пресветват? В кой смисъл кой преследва? Нищо не свети. Значи, бутоните са червено, синьо, зелено и жълто, нали? Да. Така. Има ли някой, дето да премигва, де? Не. Една минута. Нито един не премигва. Нищо не премигва. Аре, дай. Газ. Ама... Син бутон. Мига. Не мига. То спри на пауза за малко. Не мога да се спира. Чакай, това са най-тъпите. Саймън каза. Значи натисни синьото. Не е така, бе. Обикновени бутони, бе, брат. Такива като елипса ли? А не като елипса, като наклонен квадрат. Не, бе, брат, като това карет се мъчи. Край, 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Rest in peace.
Тук тия бутони са на майната си. Айде, ретрай. Оф. Добре. Какво имаш? Имам символи. Добре. Първото е квадратче с пипала и до него една чертичка. Квадратче. Не квадратче, ами триъгълниче с едни пипала и до него една чертичка. Да. Под тази фигурка Отляво има... е чертичката, нали? Отляво. Да, под него има едно О с 0 с чертичка. Отдолу. Да. Огледало. Да. До човечето с пипалата има едно като Н, сещаш ли се Н, където... Да, като ръкописно, но Да. с ченгелче. Да, и под него има едно като четворка, обаче не съвсем четворка, ми от дясната страна отгоре няма такова. Да. Значи първо огледалцето, Да, четворката, да, триъгълничето. да, и на ту сега имаме Да. жици. 6 жици. Мразя 6. Така. Виж са. Ами синьо, жълто, червено, жълто, черно, черно. Две жълти има. И две черни. Значи, в противен случай, ако няма червени жици, имаш ли червени? В противен случай, отрежете четвъртата жица. Имам червени. Отрежи четвъртата. Добре. Готово. Ара сега имаме... Добре. Сега имам пак жици. И пак символи, бе. 3 минути, как би го направя това? Давай. Жиците са 6 пак. Черна, червена, бяла, синя, черна, синя. Имаш ли червени? Да, имам. Жълти? Не. Отрежи четвъртата. Добре. Айде сега Не, чакай! Вече Стана ли? Стана. Добре, буквички. Буквички С и Е, ръкописно се едно, смесено. Така, да. От дясно на него Л. Като на Half-Life. Май да. Българско Л. Така. Да. Под С и Ето има българско съоградено. Така. И до ограденото С има звездичка, която не е подсветена. Добре, значи първо сато, Да. след това ръкописните, Добре. Л и звездичка. Л, звезда. Добре, сега имаме син бутон аборт. Чакай да ги донамеря. Леле майко. Тя бутони много ги мрази. Така, задръжте бутона и вижте по-надолу. Така, задръж бутона аборт и виж по-надолу инструкциите за задържан бутон. Айде, виж, гледай, че бърже. Ако има бомбата, колко батерии има бомбата? Та, бомба тъпа има 2, 4... Чай, 2, 4... Абе, май са 4. 4 са, да. Бърже! Бутонът е бял, не. Има повече от 2 батерии и има свещ индикатор. Имаш ли свещ индикатор? Такъв индикатор, какво беше? С надпис кар. С на Д, не. Имам с на Д. Аре, бе, какво да го правя? 25 секунди. Бутонът е жълт. Имам жълт бутон прес.
За 2 бутона, ако го направиш за 15 секунди, никакъв шанс. О, не мога. Свърши ли? Да. Свърши. О, всичко наново. Оле, майка. Нали? Мразя тази игра. Последен път за епизода. Добре, имаме букви. Трябва, че си затворих терасата, че ми стана студено. Букви, бърже. Букви, какви букви? Символи или букви? Символи. Думай. А и Е смесено. Ама не ръкописно. Не, печатно. Така, видях ги. До него и кратко с някакво ченгелче отдолу. Да. Под А и Е имаш такъв знак като от God of War. Да. И до God of War имаш Б. Добре, значи първо е Б. Б. След това А и Е. Да. Ито и God of War. Сега имаш жички. Да. 4 на брой. Да. Бяла, синя, жълта, червена. Ако има повече от една червена жица, Няма такава. Няма две. в Няма две. противен случай, ако последната жица е жълта и няма Не. червени, Има червени. в противен случай, ако има точно една синя жица, отрежете първата жица. Добре, аре сега имаш още едни жици. Това път са 6. Това е много сложно. Да. Жълта, бяла, синя, синя, черна. Жълта, бяла, синя. Синя, черна. Така. 6. Ако няма... Имаш ли така имаш жълти? В противен случай, ако има точно една жълта Да. и има повече от една бяла, Да. отрежете четвъртата жица. Добре, аре сега имаш пак символи. Те са по-надолу. Изгубих ги. Така, казвам. Ръкописно са и Е. Да. Отдясно руско Йо. Да. Под съето имаш обърнато българско с точка. Да. И до него имаш такова ръкописно Н с ченгел. Добре, значи първо йото Йо. е съто. Първо. Добре. Ето. Там ръкописните. Добре, сега имаш... Ох, пак ли тия бутони, бе. Имаш два жълти бутона на борт. Това possible ли? О, не, това е супер. Това possible ли е два напълно еднакви бутона? Чакай, изгубих бутоните. Търси ли, бе, 2 минути. Така, намери ги. Така, вижте обяснението. Така. Хубавото е, че трябва само едно обяснение за двата бутона, защото са еднакви. Ако на бомбата има повече от една батерия и на бутона пише Detonate. Не пише Detonate и има повече от една батерия. Ако бутонът е бял и на бомбата, така това не е. Ако на бомбата има повече от 2 батерии и има светещ индикатор с надпис ФРК, натиснете и веднага пуснете бутона. Няма светещ индикатор с ФРК. Ако бутонът е жълт, задръжте го и вижте по-надолу инструкциите за задържан бутон. Жълта, да. И двата са жълти, аре по-бързо, моля си. Кой излезна отдолу? Ако никой от горните... Добре, ако е жълт, какво да правя? Ако никой от горните дадени правила са така... Минутка. Една инструкция ни трябва за двата бутона. Така, задръж. Ако е жълт. Така. Така, като го задържиш, какво свети? Аз ако го задържа, ще допусна грешка. Жълт. Жълт. Едното го минах, брат. И след това... Минах нивото. Браво, бе! И двата бутона ги задържах и то ми мина нивото.
Еми, Easy Лъкнати. peasy lemon squeeze. лъкнати. Diffused, motherfucker! И това беше за този епизод, дами и господа. Надявам се да ви е харесал. Следващия клип ще минаваме One Step Up или някое друго ниво. След това вижте колко много нива има за минаване. Тук просто няма край, брат. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте, коментирайте, харесайте и до скоро.